Therapy инфраред система на Advance е сензация в света на професионалните преси. С перформанс инфраред технология, която стилизира косата бързо и ефективно, пресата нагрява коса му отвътре навън с до 30% по-нисък топлинен ефект. Работи в температурен диапазон от 130 до 230 градуса, като запазва естествената хидратация на коса му и го прави мек, гладък и блестящ. Благодарение на инфраред технологията, терапевтичните продукти проникват дълбоко и действат ефективно. Това прави пресата идеална за кератинови терапии, както и финни и третирани коси, а също така има и възможност за създаване на перфектни ефирни кадрици. Проектирана за професионална употреба с интензивно натоварване. За да видите по-добре резултатите от пресата, решихме да изправим само половината коса. Ето тук можете да видите колко бързо и лесно постигнахме този гладък, бляскав и здравословен вид на косата. Формата и големината на пресата я правят изключително лесна и удобна за работа, а резултатите издържат до 4 дни.